Здравейте и добре дошли в нов от GTA San Andreas, като днес ще продължим историята, защото в миналия епизод се стигнахме тук от някакви дракони, 4 дракони, ние кои сме дракони, някакви, никаква идея какво става. Накратко играта започва, става много интересно, защото вече сме в най-големия град. Тъй, че виждате какво представлява тук, летища, метища. Това е последния град, мисля, че тук ще са последните, не, всъщност не са последните мисии, извинявам се. Но как е, преди започнем видеото искам да ви кажа, че в OzonBG кода Хари вече не работи. Работи Хари 19. Така че вече можете да използвате само Хари 19. Без Хари, Хари 19. Смисъл накратко Хари и добавяте 19 отзад. И ще ви нали, да е 10% отстъпка на продукта. Да го знаете това, ще го повтарям в видеята. Няколко, не знам, месец сигурно, защото е голяма промяна и някои хора може да не знаят. Така че ако знаете, кода вече е Хари 19. Но нека започва с играта, защото нямаме никакво време за губене. Това ще е около 25 минути епизод. Мисля, че единствената мисия, която имаме тук. Като каква е мисия? Някой беше забелял, че в миналото видео и в сегашното видео мисията на Zero я няма, която беше с самолетите и хеликоптерите и там играчките, които бяха, които беше и тук някъде. Минах я извънкар, беше много трудно. Аз казах, че тези мисии няма ги покана на видео, защото те бяха колко две някъде, които бяха много противни. Едната беше с малко хеликоптерче, не, малко самолетче и другата беше с малко хеликоптерче. Което бяха много, просто не искам да коментирам, не искам да сещам за тези мисии. Обаче ги минах, даваха ни 15 000 и мисля, че е такава пак отново банкнота, където като ходим там, да ни дава пари, може да събира някой като 5 000 долара, да ги взимаме и някакви такива неща. Но я минах, защото някой беше казал, че не е нужна. И без това седеше на картата и се опитах да я мина, отнеми около 20-30 минути, беше много противно, така че нямаш как го правя това на епизод. Но, сега имаме пред 4-те дракона. Имаме 200 000 между другото. Мисля, че ще е хубаво скоро си вземем нещо. Мисля, че е добра инвестиция. Сега как се нарича тази мисия? Казино 4-те дракона. Така се казва казиното, обаче не мога да как мисията каза. Сега и сега ще видим де. Тук не мога да спринтирам. Вот, това е странно. Всяко трябва да правим тук. Нямаме броня. Експлозивна ситуация. Как играеш голф с толкова голяма топка? Ай, той са цели. Добре. The glorious sound of a hole in one. Great shot, boss. Thanks. Not bad, Woolsey. So, the Sindaco family was behind the attempts to sabotage our venture. I wonder why it's only them and not the others. Probably ain't just them. Rule of the streets, don't snitch. What we need is to hit the Mafia casino. Yeah, go jack the place. Hey, hitting a casino isn't like gangbanging. It's a whole different league. Yeah, you right. It'll take some planning, but I'm down. She always wanted to pull a heist. Seriously. What the? Ah, bad luck. Listen, you're gonna need a crew and some special equipment. Yeah, it'll take some explosives. Always gotta blow up shit to pull a heist. You know what? There's an open cast mine southwest of the city limits. They must have explosives. I'll go peep it out. Има отворена мина, сакво всеки може да си вземе експлозиви. И ме хареса как този помага на неговия шеф да вкара топката, да нанася маха чашката. Отидете в миното поле, даже не знам дали тая кола трябва да взема. Но беше тука, така че вече е моя кола и няма друга. Миното поле, не само къде е това. Значи в пустина. Добре, близо. По магистралата ще трябва да се движим. Така, имаме патрони. О, броня нямаме, броня. Здравейте. И тук само да мина набързо да се вземе на броня. Защото без броня направо сърцето ми се свива. Всякъде. Аха, здравей. Ще изчакате малко хора, извинявам се. Мили мой харибота. Оръжие. Така, ето тук. Аре, аре. Тете, броня. Мрем. 240? Тук е малко по-различна цената, мисля, че. Беше ли 200 или 300 нещо такова, да, не ме интересува повече. Или пък, не ми се гледа тържа, днес не искам да свършим тази игра, да отидем към GTA 5 и на тази да направим някакви бонус малки видеа след като свършим. Така че, тук трябва да се взем долу обаче, трябва да отидем на магистра. Тос пък как? Не, спрете. Само искам да съм махнал тук. Това е. Нищо друго не искам. Да отидем до мината, да отидем до пустината в мината. О, тук къде има? What?
Това е много интересно, къде има такава звезда, да я вземете, къде гоняме полицата, да я махнете в движение. Но, отиваме към мината, т.е. към пустината, където се намира мината. Да видим каква е тая мисия. Тук не мога да сетя какво точно трябва да се случи. Тук трябва мина. Трябва да се кача горе, нали? Разбира се. О, те тук са ударили. Ужас, ужас. Най-вероятно аз съм го причинил това. Добре, добре. Успокойте се. Чакайте само началото на епизода и това. Не трябва да се толкова много неща. Още от началото. Какво направя? Тук аз бях виновен. Че, нали снима камерата? Добре, защото напоследък имам проблеми с камерата. Не знам какво и става. Ще трябва да я сменя майче, което не искам. Ще е толкова хубава и толкова спомени имам с нея. Бъзикам се, никакъв спомени аз не. Така, така, какво е това? Мина. И открадените динамита. Значи пише, че е отворена мина. Добре. Но има опасност да гръмне. Вземете го преди работниците да го унищожат. Ще ви трябва нещо тежко, за да смачкате тези щайги. Добре, виждам кое трябва да смачкаме. Сега. При да бъде унищожен. Добре, моля да ги снайпирам. Така. Сега тук има някакъв. Окей, го един. И го втори. И там имаш още някакви. Интересно, интересно. Значи и там са щайгите. Мисля, че буквално трябва да взема динамита. Тоест експлозива или както го наричат. Не знам никой да я снимам. А колата ще ми трябва да сляза все пак. О, имаме 2 минути. А, 2 минути е зрева. Все откъде трябва сега. Ще седам буквално пътя. Опа. Стой, стой, стой. И трябва да ги смачкам? Защо трябва да ги смачкам тези щайги? Така. Отиват някъде с него. Добре, чайца. Къде е това? Аха, виждам го. Опа. Махнете се. Добре, там. Стой, стой, стой. Оп, извинете. Без да иска, малка грешка стана. Ох, то скакаме с лопатата. Добре, къде са тук? Се трябва да ги смачкам. Вземете динамита, добре. Имаме една минута. Това мисля, че е достатъчно. Това е опасно. Един от чет... добре, значи първо трябва да ги смачкам. Тук има още един. Трябва да взема четирите. Как е другия? Добре, видял го. А другия го носят. Дай, там звен с... Какво си да е? Не ме интересува. Сега тези как трябва да ги спра. Аз съм. CJ. Бам! Нещо взриви. Никаква идея аз нямам. Добре. Ей го един. Оля, други, дали ще успея? Дали трябваше първо да се... Сега с първо ги мачках и затова сега трябва да ги взимам. Дали ще ми спре спринта? Някой каза да скачам. Добре, ще се опитам да скачам, че това е също като спринта нещо такова. Ох, 20 секунди. Дали ще успея? Дай му. Оле, не, брат. Не. Ооо, добре, успях. И кола ви нищо няма направите, буквално. Чай, къде ми е колата? А. Тук някакви... Полицията блокира изхода, ама направо го блокирала, не може да излезе нищо. Спойте мотора и намерете друг изход. Къде дойде тази буря изведнъж? Със сигурно ще трябва да минаваме по тия неща. Тия, които се наричат, не ги знам. Добре, да, виждам къде трябва да минем. Сега, къде е мотора? Но колата ми я няма, той левитира там с лопатата, съжаление. Здравей. Оле майко, добре, чакай, успокой се. Нямах си на идея, че започна да ме стреля. Добре, качи се на мотора. Сега. Даже не показва как да го минаваме. What? Очаквай да не показва. Какво става тук, бе? Чакайте, успокойте се. А това е слънцето, оле майко, едва виждам нещо. Добре, добре, чакайте се, чакайте. Внимателно, че тия моторчета направо полудяват. Добре. Забавен си. Бам, ей, тъй са прави. Той даже не оцели. Са така, внимателно. Харесвам как минава през... Няма коментирам, нищо няма.
Так, и трябва ти да се. А там? Там виждам. Ага, охраната я виждам. Тук малко по стената, не успяхме по стената там, как да. А, здравей. Оп, ти ма видя изведнъж. Бам. Върнете се на мотора. Добре, ще се върна, успокоя съм. Нали трябва да ги застрелям тези. О, майко. Ууу, това беше близо. Падай. Не че имаме време или нещо, не че бързо ми някак. Давай, дайте сирма. О, само да не спука гумите обаче. Че тогава ще стане много лошо. Тогава едва ще караме. О, добре, направихме го сега. Мана обратно. Да, трябва да ми през тях. Ваше пощадим за сега. Ох, оцелиха ме. Взеха ми много малко броня, но не. Сега занесете динамита до мястото на картата. Добре, къде е това място на картата? А, някъде тъй просто до магистралата. Никаква идея. Обаче тая буря пък от деса взе изеднъж тъй. Разбира се, замисляте. Да е малко по-интересно сигурно пък тя, да знам. Интересен как е хубав път, как е лош път и изведнъж става хубав. Охо-хо-хо, здравейте! Това въобще не е по никакъв начин подозрително. Харесвам как е хванал динамита. О, да, благодаря за динамита. То те са носи динамит, брат. Толко се е лек. Или пък да я знам. Посетете отново минното поле, ако искате да вършите подобни мисии. Тоест, за динамит. 7000 долара, това е и тъй. Добре, сега имаме някаква нещо зелено имаме. Робари. О, това е някакъв обир. Хм. Значи това са и двете там. Робари и казино триада. А това какво трябва да е? Мина. Добре. Бих минал. Извинявам се, това беше много тъпа шега. Ужас. Камион, да, това не е интересно. Ами, някакво да гледам повече карта. Знам, че има хора, които се ядосват, като гледам карта, обаче ми е интересно какво има. Сега, мисля да отидем пред това робари, което е, да го видим какво е. Защото сега се показа. А и казаха, че трябва да ограбим казиното. Дали това ще е то? Но това пък какво трябва да е? Я проверя отново някакво флагче. Състезание? Не. Ще пропусна, че скам. Сега съм в насрещно толкова е опасно, защото има буря. Какво направя? Понякога трябва да взимам рискове. Например, ся. Това е вътре. Чакай, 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 чакай. Спокойно съм. Не знам къде е входа все още. За първи път съм в този град. Хотел и казино. Да, разбрахме, че е хотел и казино. Четирите е дракона. Сега, нали е вътре? Окей, от двете страни. Хм. Интересно, интересно. Значи там е при Узи, а тук при кой ще е? Или дали пак ще е Узи? Той е дали на двете места? Ти какво замислят ли даш? Архитектурен шпионаж. То, пак е той. Woolsey? Oh, Carl. You could at least turn the lights on. Oh, I thought I had. But this window here must let some light in. Yeah, this perfect right here. This what we gonna plan heist at. Anyone else coming? Nah. Couldn't we have done this in my office? You gotta have a secret place to plan shit like this. That's just how it's done. Okay, okay. I see where you're coming from. So, what do we do? I guess we gotta make a plan. Speaking of plans, do you have the layout to Caligula's casino? Shit. Nah. I guess I gotta go get one. Meeting adjourned? Meeting adjourned. Забравя... Той же защо га си? Разбирам, че не му трябва да има все пак. Значи трябва да вземем някакъв план, който нуждаете се от фотоапарат за снимане на четирите резиденции, един от, от туристите наблизо. Че това наистина ли е наблизо? А, не е толкова наблизо. Аз имах фотоапарат за себе си, ако не се вържа. Так де, за някъде му и съм го ставил. За кое пак де? Никой да, добре, туристите. Или пак може да просто замисля по това. Голяма работа. Добре, не е много наблизо това, че скам. Сега тук ще има бушче с туристи. Ууу, колко туристи има. Ерик, какво трябва да правя с вас? Хм. Значи той има фотоапарат. Ами, знаеш, печага. Аз пък имам... Ах, къде ми катаната, бе? Имам нож, ама имах катана. Сигурно си губи оръжията. Пък тя съм. Сега. О, не. Добре. Добре, вземете фото. Имате фотоапарат, сега отидете до помещението с планове в сградата.
Помещението с планове в сградата, чакай какво, но това е на изцяло друго място. Не трябва да... Не знам, мой превод е да е малко объркан. Някъде трябва да отидем. Ма със сигурност не е в помещението с планове, защото трябва да вземем фотоапарат да снимаме нещо. Или пък да? Да, знам. Никъде да снимам. Не успях разбра... О, какво е това? Това не го помня? Хм. Ури, майко, тая кола. Обаче мотора ми харесва за сега. Защото мой много лека полека те са хлъзгани по трафика. Със стои. А, добре, разбрах. За плановете. Аха. Плановете за града. Отдел за планиране, да. Това е градска сграда без видими оръжия, иначе ще изхвърчите от помещението. Знаеш колко им пука, брат, и сега ще изкарам музито. Добре, че влязох с юмруците само. Дали... Не? Oh, no, I didn't know that. Why? Well, we don't want to be party to preparation of a daring raid on the count room. Does sir understand? Oh, of course. The owners wouldn't want to take a gamble on that happening. I'll buzz the door open. It's directly by the main entrance. Какво стопише сега достъпно кажете, за да намерите местоположението? Значи, казаха ни, че не... чертежите, които трябва да снимате, са в последната стая на последния етаж. Значи, казаха ни, че чертежите не може да ги виждаме. Защото так... може да има обир или нещо такова, или някакви неща. Обаче, пак отиваме да ги видим. Значи, не е тук. Няма с... да отиваме в тая стая. Здрасти, какво става тук? Само да проверя на бързо какво става. Тъй, тъй, може ли взема нещо? Ентър! Храна. $1 храна. Той е чипс ли какво беше? Добре, нещо изявахме, никъде я снимам. Никъде да разгледаме. Документ депозитори. Това е интересно. Даже не трябва да сме тук. Харесвам как е отворено. Няма никакви врати. Слой тук има врати. Че какво? Насяка ли мога? О, това е много красиво. Ако направите така игра. Ако направят ето такава игра, в която му да влизате в сградите, да си гледате каквото си искате, дори и да няма някакви неща, които да вземете от стаите. Са буквално да е ето такава стая. Аз много ще се радвам. Не знам, що обаче ще бъде много забавно. Да, знам, че има и други игри, които имат такива неща, които му да влизате в сградите, да разглеждате. Обаче ако го направи GTA, т.е. GTA игра, не можете да снимате чертежите с охрана наблизо. Добре? Има хранилище долу, насочете се на там, за да видим дали ще привлечете внимание. Чай. Така, първо да видим. Има хранилище надолу. Смисъл, трябва да слязвам. До сега се качвахме и изведнъж трябва да слязваме. Добре. А това е... Да, че. На горния етаж. Разбрах. На този етаж... И аз бях и тук и сега. Those old telecom units are decrypt. Destroy them anyway you can. Добре, буквално тези неща са стари. Трябва да ги унищожим по всякакъв начин, по който можем. Това е, охраната е заета с пожарната аларма. По никакъв начин вие не ме видяхте, че аз излизам от същата стая. Това не е обучение, да, разбира се. Добре, сега са заети с евакуацията. Качете се, поставите и снимете чертежите, закачени за стената. Добре. Вие се заете, аз... Къде е охраната? Никаква идея. Вие се заете, аз трябва да направя нещо. Това ли трябва? Аха. Бам. Чудесно, снимахте чертежите на казиното. Излезте сега от сградата преди да... Какво преди да? Не мога да отида до новия отел заради пожар. Използвай турица за косоножи! Оля, майко! Добре. Успокойте се, не знаех, че трябва да се бия с... Добре. Да, значи в главата е по-хубава да ги целя, ама все пак. Друго е! Оля, майко! Друго е да ги напълниш с патрони. Така. Между другото, все още не съм намерил бутона, с който се презарежда в играта. Така че го ставам с... Кой?
Къде? А, тук? Не. Някъде стреляха. Дай, да, успокой се, успокой се. 8 патрона. Чай ги стрелям да си призарили сам. Бам. Много тъпо. О. Буквално мога да се махна, мисля, че хоп. Да, ти беше тук в начало. 40 мазни. Благодаря ви, изгуби. Оле, майко! Успокой се, наистина. Това е твърде много за едни планове. Това са само планове. Ти, ти чакаш твоя приятел да умре и тогава също колата. Хоп. Така, 4 звезди са много. Трябва да се пребоядисаме. Където не знам къде ще има в тая игра. В този град. О, боже мой. Това е много. Ама трябва просто да се върна ли? Сега, ако трябва да се върна, просто окей. Аз няма плене, ще се върна. Това ще е по-добре за мен даже. Не трябва да се превъзвам и някак така да губя време. Интересно, не знам що е. Оп. Извинете, без да искам ви щупих кръка. И малко повече сигурно. Не знам. Не! Окей, да. Окей, окей, разбирам как е. Добре. Тя храсти, добре, че са бронирани. Иначе ще да влиза на крил. Ся. Чакай. Трябва да вляза тук? Малко се съмнявам, защото наглед от всякъде. Остава тук, чайте. Полицията нагонеше още и там, между другото. Полицията си още и там, ни някакви такива. Лека по лека се зами, нещо специално. И... имахме 4 звезди. Къде отидоха? Оф, не знам. Не знам. Тая игра ще ме побърка. Добре, че не остава сравнително малко. Се опитвам да направя колкото се може повече. И май ще почна да качвам и други дни, защото не ми е толкова голям проблем да снимам 25-30-минутен епизод. Между другото да сейфаме. Заставяното летище. Така. О, вече е вечер. Добре, не мисля, че ще се опитам да побера още една мисия. Оф, тук не мога да спринтирам, чак ме дразни това. Защото в момента е около 20 минутен епизод. Пък тая мисля, не знам колко ще е. Но колко толкова? Ключ към сърцето е. Is this just going to be extremely difficult or next to impossible? Hear me out on this, homie. All right, the cash room is on the bottom level. There's a bunch of rooms and a tunnel under the whole building with access to the casino floors at either end of the complex. All right? Now, security consists of CCTV, a key code access, and in places, a swipe card. Hey, are you pointing again? Oh, my bad. Have it. Ah, don't worry. Друго превода е ужасно. Yeah, I know. Hey, boss. This arrived for security. Hey. Damn, man. Now we've seen the plan. Well, then we've got our first recruit. Come on in and shut the door. Какво трябва е това? All right, cool. This the security card reader that Zero sent over. Now all we need to do is get one of those cards. Значи трябва да вземем една от тези карти. There's always one guaranteed weak link in any security setup. The human heart. Отидете до казиното. Ууу, ще го видим това казино, обаче камерата спря. Нека го видим това казино, къде се намира. Какво трябва да се прави, защото тук мислите не ги помня толкова много. Трябва да съм честен. Обаче помня, че съм играл играта твърде много. Не знам, малко са емътни спомените за някакви такива по-стари игри. Много е странно. Защото съм играл много, обаче не помня толкова много. Обаче в същото време помня много. Не знам, странно за обяснение. Сега, махнете са. Да, мятай са пред колата, няма никакви проблеми. И тук паркираме. Така, и да видим какво ще правим. Човешкото сърце. Сутенерката има карта и знае кода. Последайте я. Добре, трябва да бъркат нея. О, каква количка има. Ако се приближите много до нея, тя ще ви забележи, но ако сте твърде далеч от нея, ще я загубите. Най-вероятно това пише, защото не успях го прочета. Видимост. Добре. Ще се опитам да съм по средата по някакъв начин. Какво правиш?
Каде? Защо? О боже мой. Со, приключва работа и какво? Започва да блъска дърета и не знае как да кара. Оп, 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 оп. Махни съм. Много сте близо, отдалечете се преди да ви е видял. О, не. Добре, добре, добре. Со, трябва да седят тука, буквално. Ама той може да отиде зад нея. Аз не мога, обаче той може. Добре, някак си... Харесваме как фанахме червеното. Еми, ще чакай малко. Искаме тая кола пред нас, която има някакво червеното. Оп, зелено. Тя веднага взева. Не знаеш, че трябва да си в другата линия? Не знам, не знам просто. Ти се кажеш джобът на кола на тая улица или какво те е за мястото. Добре, надявам се да не е толкова далече, защото не ми се следва толкова много. И сега отново е червено, обаче тя... Какво ми свириш, печага? Има мисия, не мога да се приближа повече. Его, ако отида... И тук започва, ма вижда. Трябва да чакаме на три коли зад нея. О, боже мой. Аз приоказах това, обаче ако тая игра я пренаправят, ще бъде трепач. Надявам се да го направя, защото наскоро започнаха да преправят много стари игри. Не много, да, ама някакви по-такива... Как се кажа? Известни, важни... Примерно Resident Evil 2 ремейк. Оле, отново точно с тази червено. Обаче ако тая я пренаправят, ще бъде и много. Обаче те в момента се държат GTA 5, коя беше другата? Red Dead Redemption, тъй че... На GTA 5, като държат толкова много апдейти, не очаквайте скоро да има нова GTA, поне аз тъй го разбирам. Защото GTA 5 без това ми скара много пари. Поне аз тъй го виждам, така предполагам, де. Когато спрат да я поддържат, най-вероятно тогава ще има нова GTA, ти мина на червено. Добре, ти се знаеш. Но да спрат да поддържат GTA 5 не мисля, че е въобще скоро, що им прави пари. Къде отиваш? Какво правиш? А. О! А! Добре, разбирам. Някакво кара. Тя влезе в... Да, шопа, последвайте я. О! Ясно. Защо? Защо трябва да я последвам? О, боже мой! Сутенерката е тук някъде. Да, виждам това, което има това. YouTube, това видео... Не. Че е коя е тя? О, боже мой, защо трябва да ги имате? Не. Не искам ги показвам, не искам видеото се оставя мотизира. Wow, it's nice and tight. I'm Добре. Sure you'll squeeze in just fine. Let's have a look. Perfect. Oh, hi, Benny. Yes, master. I'm just trying it on. You got yours? Cool. I'll see you at my house in a short while. И ние какво седиме гледаме? Не мога да разберам. Значи, тя се взима... Това. Вземете си... Моля? Въобще не ме питайте защо съм с това. Въобще. Не искам никакви въпроси, не искам нищо. Не ме питайте и не искам хората да виждат на улицата с това. Добре, задните гуми не се движат по някакъв начин. Никакви идея как го правиш това, защо? Не ме удари... Не ме удари колата. Добре, ще вземе тая. Този костюм. Моля ли са просто затъмнете стъклата, да не се вижда нищо, никой да не ме вижда по никакъв начин. Оле, тая кола е хубава. То как дойде пред мен? Но, аз съм... Чакайте, ще я правя базик, обаче се отплеснах. Не ме виждай. Аз съм... Не мога да направя този базик просто. Ние сме чернокож с черен костюм. Какво повече от това да искате? И часовника е на ръката ни. Лайнца и той, ем... Хоп такова.
И в момента нали ще се преструваме на Бени? Или пък нещо такова, защото Бени явно е, предполагам, приятеля й или мъжа и нещо такова, защото вика господар, тя си прави по такива мръсни неща сигурно. Какво казва? Окей, не знам. Ако му е да продължа, защото той епизод ще стане сравнително дълъг. Пък искам да запиша още един. Така че тия червен се отваря буквално, може да се премахнат. Например, благодарите. Оли, тая кой е хубава. Обаче тая, която сега в момента ми харесва много. Не знам що. Добре, мисля, че в момента се въртим малко в кръгове. Почти, не точно. Мисля, че има много по-лесни начини, по които да стигам където тя иска. Обаче той ми иска да... Мокни. Червен се отваря. Ще направя нещо лошо, ако продължи да свириш. Добре, аз ще свиря обратно, като чакам тая жена пред нас. Аре, моля се. Северна магистрала Хулиус, за малко да пречета Хемус. Как да ги обичате червеница отваря? Просто как да не обичате реалното движение в игрите? Ще е интересно, ако се имаше как да се движи нормално. Спрете да свирите, моля ви се. Добре, мини пред мен, като толкова бързаш. Мини пред мен. Дълно да е, това не е някаква квартал. Наистина ми се обикаля повече. О, тя буквално скокне, яде аз. Оле, майко, какво? Върни се. И тук ще чакаме. За влака съм аз. За влака, който няма да дойде. Така. Да, господин полицай, точно така. А, ви спряхте, това е хубаво. Какво е? Изчакай малко. И сега ще дой влака, ще босни и ще се тръгнеш. Айде още един полицай. Какво прави ти бе? А той идва с нея. Той да не е Бени. Добре. Паркирайте близо до къщата на сутенерката. С този костюм по никакъв начин не сме... Жиголото е на път да дойде. Изчакайте го и се уверете, че няма да влезе в къщата жив. Добре. Я иска да влезе в къщата мъртъв. Ето го заглушителя. Добре. Сяк. Излескам. Се. Исках натисна. Къде е жиголото? А до всеки момент. Някоя специална кола ще трябва. Как не съм спрял колата между другото? Това ли е? Не. Чакай. Ти ли си? О, боже. Той е с... Чакайте. Този епизод в какво се... Мога да обясня. Това е видеоигра. Не знам, защо епизодът се превърна в това. Обаче... О, боже мой! Наистина! Добре, ще дойда по този начин. Звъня на звънеца. С... Какво? Hey, if you good, I'll punish you more. Oh, Benny, you minx. Няма смисъл да коментирам нищо, буквално играта си върши. Добре, готова е и е щастлива. Имате друго гадже, трябва да я изведете на вечера, преди да ви даде карта. Какво? Защо? И къде ми е костюм? Искам си костюма обратно. О, боже мой, секс. Е, доставям да се увлекавате ми. Благодаря ви. Наистина, значи трябва да я изкараме на среща. И тогава тя ще ни даде картата. В какво се превръща тази игра? Наистина. Добре, ще приключа епизода тук, ще започна следващия веднага, така че хора. Благодаря, че гледахте това видео, надявам се да ви е харесало. Малко... не знам, някак се видеото стана в това. Започваме с нормални мисии, изведнъж снимахме до тук, но...
В следващия епизод ще изкараме на среща, ще видим какво трябва да направим. Така че да, хора, благодаря ли ти за харесал? Ако е така, не забравя ставите много харесал. Да се абонирате с Night Harry Ball. В OZON.BG може да използвате кода HARRY19. Не Хари, HARRY19 за 10% отстъпка. И също така в описанието ще има два линка за тениски, за които също може да използвате кода за 10% отстъпка. Благодаря ли ти? Довиждане.